Абе, чак вътре. Той ще дойде, ще пълна колата, ще дойде да я видим. Чакай да му снимам тия интересни стари работи тук има. Аз с коли не се разправам. Ай, чакай да му снимам герана. Да. Е, той е на вас. Хубав. Каруто има тогава вътре и демокрония. Ева, тук е да говорим, а той е да снима и кухнята. Чакай да влезе ви то, дали ще ми стигне памет на телефона. Е, вие сте замазали тук направо, да. Ще влезе, сега да видя тук как е. Okay.